Човек чака време, 10-та минута и пускаме. Не съм го откран. Откраднал си го, сигурен съм в това. Заклевам се, майка си, баща си, чиче, нямам никакви стейки, заклевам се. Заклевам се, паскам марихуана, откак се пам. Нямам никакви стотинки. Никакви стотинки. И нито един зъб в цялата си уста. Заболека я ме оправи. Съжалявам. Ти лъжеш. Сигурен съм, че лъжеш. Не лъжа ми. Как мога съм толкова клющав? Сумалия ми ми храня така. Дай ми хляб. Дай ми хляб. Ти копе. Няма фач. О, тук. Стави. Той боли от сифилис, бе. Как ще го бебеш, бе? Нали ще фалиш после ти? Какво искаш, бе? Искам теба и да фана сифилис. Да ме беше, а? Няма стане. Нямам пари, бе. Имаш пари. Разбира се. Айде, пускам те. Не мога, повярвам. Айде, може да си ходиш. Смой си, юпи! Юпи, няма да видите пъч! Айде, следвайте ме, лукто след мен. Айде, от тук, по този камък, айде, минай. Междувременно някакви грузници минават някакъв прух. Слетяваме, слетяваме! Абе, то дали знае, че съм му на гърба? Не знам, но аз се кефил го еба в момент. Чух нещо. Зелени ли са ми очите? Шефа, намирисва нещо. Да, 100%. Бати грозниците, айде следят. Давай. Няма пъч. Телмар. Чух нещо. И то определено не мирише добре. Айде, следвайте ме, пичове. Готин съм, пич. Но! Е, това е, планинарството не е за мен. Трябва да сваля поне едно 10 килца. Май време се обръсна. Кой куче гъзи го изпусна това? Или го изстрал? Не знам. Мисля, следвам 9. Падна, нищо. Аре без него. Стопи кила, бе. Чакайте, бе. Чакайте. Бързо. Дай. Ще ги стигнем. Тиче. Май нещо сме се загубили. Къде ми е компаса? Няма ги. Очаквах да са тук. Странно. Май съм се объркал. Аз съм бати тъпото копенето. Язък за тичането. Нищо. Имам нов план. Ще тичаме на където ни видят очите. Земя. Виждам си селото, бате! Твоето село? Междувременно в село Капутник. С Капутник виждам. Виждам бъдещето.